Знаете ли, че любовта, която родителите изпитват към децата си, много често изобщо не е същата любов, която децата усещат и получават. И това разминаване може да остави дълбоки следи както в сърцето на детето, така и в душата на родителя. Знаете ли, ние често забравяме, че нашата майка не е само майка. Тя е и дъщеря на своята майка със своите спомени, страхове, болки, нужди, липси. Същото важи и за нашия баща. Той не е само баща. Той е и син на своята майка и своя баща, който носи в себе си раните, уроците, липсите, болката, гнева от своето детство. Така че нашите родители също са били деца, много често отгледани от хора, които не са знаели как да дадат любовта, от която самите те са се нуждаели. И да, може да ги съдите колкото си искате, това е абсолютно ваше право, но често в този процес на съдене хората забравят нещо много важно, че всички ние носим своите душевни рани и те често идват не защото някой е искал да ни нарани, а защото самият той сам е бил наранен. И знаете ли, за да дадеме любов на нашите деца, първо трябва сами да сме се изпълнили с нея в нашето детство, а когато това не се е случило, тогава много родители несъзнателно предават напред своята болки, липси, гняв, не защото не обичат децата си, а защото не знаят как да я изразят тази любов. Те не знаят как да я предадат нататъка. И знаете ли, това не е оправдание, това е покана за разбиране, защото разбирането, че родителите ни също са хора със своите травми, борби, болки, неспособности, липси. И да, любовта често се предава по начина, по който сме научили в нашето детство, но само ние можем да изберем да обичаме по различен начин от това, което сме видели в къщи. И истинската промяна започва тогава, когато вместо да оправдаваме или да обвиняваме родителите си, започнем да ги разбираме. Истинската промяна идва, когато вместо да търсиме перфектната любов, избереме да изграждаме любовта, която искаме за нас самите и за нашите деца. Защото любовта е път, който започва с нас самите. Любовта е път и любовта е действие.